Здравейте всички от YouTube, аз съм Драган 11, тук с мен е Криско. Тя ще умреш. Криси, Да, нали разбра, че снимам клип? да. И днеска играя Survival на Minecraft 1.6.2. Виждате малко ми лаги, защото пак се превключих на хиперкам. Но е търпимо, 23 FPS. Да. Там има коне, обаче проблема е, че нямам нито седло, нито въже. За да ги вържа на някакъв фенс, като скилките ми естествено. Се чудя защо не ми спада хангърбара. Ясно, то човек ми било... Аз съм бил на писмото да не ми смъква хангърбара. Да, и отново качвам в VBOX, понеже в YouTube има повече англичани, нали, дето следят хора. И затова първо да се развия кариерата в VBOX и като се развия кариерата ще се преместя в YouTube. Още от сега го казвам. О, мъгъ, той крипър откъде са зи? О, заболя. Да, от сега искам се извиня за лага. В смисъл малко ще го забързам клипа, като го свърша. Трябва да се старая обаче да не го правим прекалено голям, защото... То даже няма и една минута, пак с хиперкама вече 140 мегабайта. И явно ще си качвам в YouTube, само дето казах, че ще качвам в VBOX, нали Криси? Да. Защото пък то на 100 хиперкам вече, погледни, клипа е 2 минути, вече 168 мегабайта. Аз в VBOX ще качвам само 2 минутенчи и по-малко клип. Ей, то скоро ми харесва обаче. Още едно убийство. Да, между другото, съжалявам, че преди не се чуваха приятелите ми, докато говоря с тях. Това беше защото Cam Studio е предсакана програма. Сега просто леко са ми лаги, когато записвам, което е много по-добре, отколкото да не се чувам и аз в клиповете си и приятелите ми и да има ужасен лаг, нали така? Да. Да, сигурно се че защо не играем заедно с Криско. Той, аз, нали, когато... Криско му е името, обаче аз му викам Sly Sky, като снимаме клипове. Заедно смисъл, като играем, иначе сега той играе Dota 2 и затова не записвам с него. Какво ли да се взема? Сигурно сте забелязали, че съм с нещо като стария скин на знака с Лилаво. Да, съжалявам, просто нямах друга идея за скин и реших да си направя такъв. Ако искате ма хейтвайте, ако искате каквото искате правите, обаче нямах друга идея за скин. Добре. 20 FPS, това е много добре. От сега да си опитаме едно конче. Пък 200 гнит имам. Да си има малко хилт. Ето всички са с толкова. Окей. О, все пак съм 5 кила. Ето защо съм толкова. Значи много хора мислят, че могат да се качват върху някой кон, като държат нещо. Хора не е така, трябва да ви е празна ръката и тогава почвате да се го опитомявате. Той със сигурно ще ме заобича. Ето, заобичам. Жалко, че не мога да го накарам да ме следва. Но... Нямаш ли роб? Нямаш ли роб? Бъде ли имам? Нямаш ли роб? Не нямам. И се казва лид, не роб. Майко бил скелет. Да, сигурно аз съм с Fateful Texture пака. То трябва да го изкарам да гори. Ой, Ваня, като снимам с брат, научих се чувам и затова не снимам клипчета. Добре. Да, очаквайте скоро епизод на Dota. В смисъл няма да е PvP, защото още сме новаци с Криско, нали? Да, аз не горе долу ме бия. Ама мене не ме бива. Да сега крафна един workbench. Да си направя кърчки. И една кирка. Марча, десет. Клипът ще бъде леко забързан, защото да не усеща, че лаг. Значи аз съм по-напреднал с клиповете от Криско. И затова той не знае как да... Такова. Аз от начало искам... Аз не искам да съм забързан, защото... Ама аз леко ги забързвам, в смисъл както са на 100% винаги, което си е нормалното.
Поне при мен е така, де. Аз го забързвам аз го забързвам с 50% повече. И то така почти няма никакъв лак. Добре. Тихи се обаче, че с хиперкам мога да записам докато говоря. Да, ще сложа линк за профила към на Криско. Ой, аз ги чупя вече. Нали, в смисъл, ако той продължи клиповете си, което е много вероятно, и нали да се абонирате за него. Сега наистина, сега се сетих да ви кажа да се абонирате за мен, да дадете положителен вод за този клип. И нали, за Криско ще има линк в описанието, да се абонирате и за него. Добре, става вечер, който не ми хареса. Аз изпратих спирка в дута. Браво, значи се задобрява много. Омага то Шугъркейнс пак се е до някаква ферма подреден, нали? Супер сигна съм. И аз пък на какво, нали, тук че не мога виждаш. Скелетца навънка. Да, навънка е спалнал се. Проблема е, че сега сигурно ще ми се спални някой мини зомби. Тъй, че си направя един каменен меч. Защо си пуснах капсула? Аз направих фатал кил. Значи преди виках, че се казвам Dragon 11 в клиповете си, защото, нали, бях с... Не Dragon 11, ми Darkness 3608, защото бях с един ник с скин Darkness 3608, пак сега съм с... Аз какъв ми е статса? Купен акаунт. Какъв? 935. Браво. 5 е асист вече, нали? Ако ме то ще Аз му ще не съм. Сега ще ми дава някакъв нещо... На 2 сърца съм. Значи хора, значи направил съм си Game Rule за Keep Inventory и Mob Griefing. Сигурно за Mob Griefing го забелязах, че като някъде подгръмна. Най-добре. Ето как е сърпите. Мако на скелет. Той ме стресна. Добре. Сори, че читвам обаче. Просто. Да. Дори да читнах, пак умрях. Гласът няма да бъде забързан в клипа, сам самия клип ще бъде забързан. С Криско сигурно ще минем в сервера му на някой друг мап. Нали, така сигурно ще... Аз купувам... Знаеш какво ще купя? На този. Какво? Всъщност не дей ми казва, защото сега не играем едно и също и хората едва ли много ги интересува. Казвах, че с Криско сигурно ще почнем първо Survival от двамата, нали, нов някакъв дет ние сме си го почнали. Второ. Да не ми се меси, нали? Да. Или Или някакъв мап на, нали, Бджучи или някой такъв. Нали, примерно Epic Jump Map Sprint, който е на креатив, за да не бъде прекалено дълъг, клипа. Сега ще направя една лопатка да изкопая този клей. Я да видя колко дълъг стана клипа. 11 минути. Хора, и сега след малко свършвам този клип и веднага след като свърша клипа, почвам следващия. Обаче няма смисъл, няма веднага да кача клипа, защото това е вече малко прекалено. Нали? Да. Така, рано ти даскалото наближава. Нали? Да. Опс, Да пак страх в спор. Сега не сме забърли с тази или пък следващия епизод, който ще снимам, ще бъде на Dota 2. С Криско. Аз също ця да ви кажа, пълен нуб съм в Дотата. Максимум 2 кила или 3 съм направил. Въпреки, че играя Дотата от вчера. Аз играх вчера, ма. Но аз играя малко лиди. Не малко, аз съм зарязал лиди отдавна, въпреки, че преди бях голям маняк. Нали, един от първите ми клипове, които бях направил в YouTube, беше 15 минутен геймплей. What the hell? Като имаш и клип за героите си. За героите, да, за скиновете на PUBG, ето какво трябва да направиш, за да спечелиш някакъв или... Сега мога го кажа. Скин. Нали, сега пак ще го повторя, трябва да победите някакъв админ. Да, и съм направила една огромна грешка, искам да кажа. Нали, когато бях още, нали, пълен нуб в снимането и такива подобни неща. И нали, казах, че не можело да се регистрирате, защото са правили някакви апдейти. Да, пишеше си, че са направили някакви апдейти, обаче това е било пълната лъжа. Просто сервера е претоварен
И да, не може да се регистрира никой. Аз го разбрах скоро времето. Не скоро ми. Горе-долу преди една седмица го разбрах. И аз пък една седмица, преди един месец горе-долу го разбрах. Аз се спечелих някакъв бъндъл. Че и повече. Да. Я да колко дълъг стана клипа. И да, хора, това ще бъде за този епизод. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Dragon 11. Тук с мен беше Sly Sky. И ще се видим в следващия епизод, в който ще си построя къща. В смисъл, сега правих всяко начално нещо. Нали, събирах санд за прозорци. Събрах каблстон, глина открих я събрах. Захарна тръстика, малко храна и нали такива. Ще се видим в следващия епизод.